Събрали сме се днес тук пред Конституционния съд и Министерския съвет, за да кажем ясно и категорично, че повече така не може. Че повече няма да допускаме и няма да търпим подобни беззакония и безобразия в нашата държава. Разбира се, управляващото мнозинство на ППДБ, ДПС и ГЕРБ, опиянено от собственото си огромно количество, защото то наистина е огромно, 168 човека са в това народно събрание, може би най-голямото мнозинство от времето, когато БКП управляваше държавата. Опиянени от собственото си голямо количество, те си мислят, че могат всичко. Те си мислят, че могат да нарушават конституцията. И всъщност, защо да не могат? Очевидно е, че промениха конституцията така, както решиха. С тези техни промени България вече не е българска държава, защото се даде възможност на хора, които са чужди граждани, клели са се във вярност на чужда държава. Възможно е да са служили в чужди войски и да са участвали в чужди разузнавателни служби, да станат български министри, депутати, министър-председатели. Това означава, че вече в българския парламент няма да има народни представители, защото ние трябва да зададем въпроса, ние българите, на чий народ ще са те представители тогава. Но това е само, как се казва, една поредна бройка от огромната верига престъпления, извършени от престъпниците през последните 35 години. През последните години ние все пак имахме една надежда. Ние все пак се надявахме, че в Конституционния съд е запазена една последна останка от независимостта на България. Че там има хора, които поставят закона над всичко, Конституцията над всичко, които ще си жертват всичко, за да запазят Конституцията, за да запазят закона, за да запазят правото в нашата страна. Само че, оказва се, че това вече не е така. Само след броени минути в 10 часа започва заседание на Конституционния съд, с което заседание на Конституционния съд престъпниците вътре, защото те са престъпници вече, ще вземат решение, с което ще се изгаврят с 604 000 българи. Тези престъпници, вече свежо попълнени с още две престъпни попълнения, тези престъпници днес ще кажат, че ние 604 000 българи нямаме абсолютно никакво значение в нашата държава. Тези 604 000 престъпници, т.е. тези престъпници в Народния, така наречен Конституционен съд, ще вземат решение срещу нас, българския народ. Те ще вземат решение, с което ще узаконят един държавен преврат. Защото как може да наречем това, което се случи миналата година с потъпването на волята на 604 000 българи, освен като държавен преврат? Това, което виждате, ако се обърнете назад, е най-малкото, което може да последва. Престъпниците в Конституционния съд, престъпниците в правителството и Министерския съвет, престъпниците вътре в парламента. И това може да бъде само единствено началото за тези престъпни депутати, министри и съдии. Защото какви съдии са те? Нали знаете какво пише в всяко едно съдебно решение? Ако не знаете, да ви кажа, всяко едно съдебно решение се взема в името на народа. Чий народ обаче? Българския народ ли? Не, отдавна вече не е в името на българския народ. В името на всеки друг народ, в името на чужди посолства, в името на чужди държави, но не в името на българския народ, защото българския народ е днес тук. Защото ние сме тези, които казваме, че няма да допуснем да продължават с престъпленията, защото рано или късно те ще си платят. Многократно сме го казвали, историята е процес. Той се движи напред, не назад. И ако днес те са 168, утре ние ще сме 168. Ако днес те имат повече, утре ние ще имаме повече. И ако днес те нарушават законите, какво ще се случи, ако ние утре решим да нарушаваме законите? Да ви кажа ли какво ще се случи? Съд и затвор за престъпниците. Това ще се случи, защото ние не сме като тях. Ние ще ги съдим съгласно българския закон. Ние ще ги съдим съгласно интересите на България. А интересите на България изискват българският народ да бъде питан за всяко нещо. И за това има демокрация, за това има избори. За това имаме право на глас. Това право на глас при нас беше обаче потъпкано и погазано, поругано. Те си мислят, че ще ни спрат. Няма да ни спрат.
тази година, само след няколко месеца, има избори за Европейски парламент. Възраждане вече не е сама в своята битка. Заедно с нас още милиони наши съмишленици, съюзници от другите европейски държави. Когато влезем в Европейския парламент, волята на тези 604 000 българи ще бъде показана там. Ще има нова петиция. Ще накараме нашите европейски съюзници да накарат тук тези, които са свикнали само единствено да изпълняват заповеди. Този път да се съобразят с мнението на Брюксел, защото ние ще бъдем там. Защото ще направим така, че ние... да се чува. Те си мислят, че ние ще се задоволим само единствено с това тук да протестираме днес. Няма да спрем днес. Питаха ме и журналистите какво ще правите след това. Ще правим много други неща след това. В събота и в неделя. В цялата страна ще ги правим. И ние няма да кажем предварително. За да не се подготвят. Но така или иначе, и в събота и в неделя вие ще видите, защото това, което ще направим, няма да бъде скрито от техните медии. Няма да бъде скрито от техните радиоточки. Няма да се чуе това, което ще четат всяка вечер инструктираните предварително така наречени журналисти. Ще се чуе това, което ние българите казваме. А ние казваме свобода и независимост за България. Тези хора заслужават нашето презрение в момента, но не само това. Те заслужават да ги запомним и ние ги помним. И да направим така, че възможно най-скоро да ги накараме да си платят за престъпленията. За да се случи това обаче, трябва да се борим всеки ден. Защото тяхната пропаганда обяснява как няма смисъл, как хората не могат, как от нас нищо не зависи, как вече всичко е решено. Харчат се десетки милиони левове за реклама на въвеждането на еврото в България. Обясняване се как нашата валута, българският лев, не става за нищо. Скоро тези изверги ще говорят, че нашата държава не става за нищо. И аз ще ви го припомня това. Миналата година, когато минаха изборите, тук имаше протести. На тези протести привърженици на ППДБ обясняваха как България трябва да стане протекторат на Европейския съюз. Само и само за да не бъде управлявана от нас българите. Тези хора искат да ни изправят на прага на гражданската война. Искат да направят това, което се случи в Украина. Няма да стане. Първо, защото сме много по-мъдри. И второ, защото сме много по-силни от онези, които бяха пречупени в нашата близка и приятелска, за съжаление, изтормозена и на практика унищожена от управляващия в нея режим държава Украина. Ние в България това няма да го допуснем. И затова сме днес тук, за да кажем ясно и категорично. Борбата не е свършила, борбата тепърва започва. Победата е наша! Да живее България!